Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа как да апгрейднем нашия лаптоп с течен метал. Съответно, ако до сега сме били с термопаста, как да почистим старата термопаста и как да използваме, или по-точно как да приложим течния метал. За целта ще ни трябва течен метал, клечки за уши, изопропилен алкохол 99,9 и малко памук. Хубаво е малко памук. За целта ще използвам един стар лаптоп, който той се работи, но той по принцип няма нужда от течен метал, но ще използвам него за клипа. За целта само ще трябва да видя как да преместя тази камера, да може да гледа надолу. Надявам се да има как да я закача. Предполагам, че така е добре, дано само да не падне. Така, в случая ще премахнем хитсинка. Ще го извадиме. Така, както се вижда, този процесор е с термопаста стара и изсъхнала. Така, значи когато се премахне, долу-горе се вижда на хитсинка къде е бил процесорът, а в случая винаги е в средата. В повечето случаи, добре, може би не във всички случаи, но в повечето случаи. Така, тук имаме стара паста, която ще трябва да почистим. Аз ще използвам така. Добре, ще взема ново. Ще използваме този памук. Така. Нещо пластмасово. Да можем да... Значи тук трябва да се внимава много, тъй като е възможно да има компоненти около процесора. В този случай нямаме, но в много от случаите има резисторчета. Тук. Ще премахнем тук по едрите парченца от тази паста. Така. Ще го отстраним. Ето, така. Така. И тук ще използваме този памук, който имаме. Задължително батерията е извадена. Почистваме възможно най-хубаво. Както се вижда, е мръсно. Тук става така. След като сме го почистили добре, ще направим същото и с хитсинка. Ще премахнем тази старата паста. Така.
Вече изсъхна, тъй като този алкохол се изпарява много бързо. Така. В никакъв случай не трябва да се използва течен метал, ако Един момент. Така, в никакъв случай не трябва да се използва течен метал, ако хит цинка е алуминиев. Тъй като, както повечето знаят, в течния метал се съдържа галиум, който има много лоша реакция с алуминия. Така. Смятам, че е добре. Така. И какви са следващите стъпки? Тук имаме нашия течен метал. Не знам дали ще е по-добре под микроскоп. Нека да пробвам. Ако се вижда по-добре. Ами да, това е нашия процесор. Това е хитсинкът. Добре. Така. Слага се много малко и трябва много да се внимава да не пръсне някъде по дънната платка, затова трябва много лекичко да се натиска с принцовката. Така. Така. Сега ще ни трябва клечка за уши. И какво правим? Много внимателно го разнасяме навсякъде. Тук сме готови с процесора. Така. После ще добавим още малко. Сега ще направим същото нещо и на хитсинка. Много странно какво е това нещо. Прилича на калай. На тинол, което не съм го слагал, аз просто така си беше. Но няма значение. Това е просто за показно. Нека да видя дали мога да го мръдна малко. Така. Също ще използваме малко течен метал в средата на хитсинка. Добре, защо не иска да излизат? Трябва много лекичко да се натиска.
вече имаме едно топченце. И правиме същото. Няма нужда да е по целия heatsink, тъй като процесорът не заема целият heatsink. Под микроскоп вероятно не изглежда много добре, но всъщност е идеално. Така. Момент само да видя. Да превключим на другата камера, за да се вижда по-добре. Колко е по-добре, не знам, ама е по-добре. Така. В този случай после ще си добавим още мъничко върху процесорът. Малка капчица. Така. Тъй като там сложихме много малко. Идеално. Така. Общо взето това е, което трябва да се направи. В случая, както се вижда на процесора тук и тук, има нещо, което трябва да бъде изолирано. За тази цел може и да не се използва лак за ногти, но е хубаво да бъде с лак за ногти. В този случай, само че не мога да го намеря къде е. Много странно. Намерих го. Добре. Само да видя една малка ножичка, която мога да използвам.
Няма проблем. Някъде съм е сложил и не знам къде. Ще използваме това тиксо. Ще го срежем. Хубаво е да имате всичко под ръка преди да почнете. В случая аз нямам, но нищо. Това не е проблем. Така. Използваме това термоустойчивото тиксо. За да може да сме сигурни, че всичко е покрито, и просто ще използваме тази клечка за уши, за да натиснем хубаво. Така. Това е идеално. Общо взето това е всичко, след което внимателно поставяме хитсинка на мястото си. Така. Точно така. И сме готови. Общо взето това е всичко. Не е нищо сложно. Не е нищо сложно, не е нещо, от което трябва да се притесняваме. Така. Както виждате, не е нещо сложно, не е нещо, от което трябва да се притесняваме. Просто трябва малко да се внимава, да не се бърза. И хубаво е, нали, преди това нещо, нали, да тръгнете да го правите, желателно поне малко да разбирате от компютри, или поне да сте отваряли преди. Желателно е, тъй като всеки един лаптоп се разглавя по различен начин. Някой доста трудно, някой много лесно, както този просто се плъзга капака и се отваря. Но има някои лаптопи, които трябва буквално да се разпилеят, за да се стигне до хитсинка. Но да, общо взето не е нищо сложно, не е болка за умиране. С малко повече търпение, практика, нали, както хората казват, първия път е най-трудно, но след това вече няма да има никакъв проблем. Също така е хубаво след около месец, 2, 3, тъй като когато металът се сложи върху хитсинка, тъй като той е меден и той засмуква част от метала, в смисъл попива в мета. И е желателно да се отвори, вероятно ще трябва да се добави съвсем малко, една капчица, колкото да не е така на сухо. Хубаво е да се добави. Но това трябва да се види след примерно месец или 2. Да, общо взето това е. Надявам се видеото да е било полезно.
Ако пък имате някакви някакви въпроси, нещо, може да оставите коментар. Ако пък ви харесва, може да се абонирате за канала. Когато мога, ще пускам видеа. Не мога за в момента да правя постоянно видеа, но когато имам време, ще аплодвам видеа. По-нататък, нали, съответно, ако видя, че има интерес, смятам да я сменя тая камера, която ползвам в момента, тъй като, както казах, аз по принцип не съм се занимавал с YouTube видеа до сега и изобщо си нямам на представа каква камера и какво трябва да си закупя. Но ще се поинтересувам и ще го направя. Това не е проблем. Ами благодаря отново. Ако имате някакви въпроси, нещо, може да оставите коментар или да запитате. Няма никакъв проблем. Благодаря и ще се видим на следващото видео. Чао!